Къде е заряното бързо? Опа. Да! Ще ни убият. Слезе долу ще е по-добре, па ще е по-яко. Ти разкачаш, ще правиш някакви такива готини дето. Светни лампата. Още не е свършил клипа. Супер, че не е свършил. Окей, то няма и да свърша. Вече те от Окей, идват. клипа 2 минути и колко. Слизай там долу. Отивай напред и изкачвай и така ще е по-ясно. Окей, имам много оръжие. Мале. Жив съм. В тази игра му играеш. Му не играеш на по-телефон. И до компютър. Изкачай сега. Няма. Окей. Колко дена вече? Махай се. Скибидито. Махай се от пак. Това ще ги целя. 4 минути и 35 секунди. И 34 секунди. 4 минути и 30. Всички са при нас. Не, бъде, аткаш. Какво става тук? Базуката пе. Какво става тук? Леко си направили ли го? Марш от тук, Само какво само. правите? Малете колко се наредиха 200 човека. Или туалетни. Баща ти ще се карате. Еми, то дори иска да играе. Вече 5 минути и 22 секунди. То да го махам. Маза. Не слези долу, така ще е по-добре. Ама не от тук, ами от оградата. Бързо, от оградата. Ето го отгоре ще се кача. Да. Опа, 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 опа. Браво. Окей, обич. Трябва да скачаш. Скачаш високо и доби всичките, като се помава бабаната. Ап. Вече 5 дни играем. След 10 секунди почваме третия ден. Петия ден.
Мухамед. Какво се казва му? Не знам. Вече е ден или вече? Окей. Къдем били телевизори? Не знам. О, лап. Но този, като така скучно да ходиш на нещо. Трябва да слезаш долу на екрана към Скачаш и стреляш. Айде. Поисках с тая да я убия. Скачай сега. Добре. Скок и удар. Опа! Къде има? То няма повече. Ей там, еде. Къде е? Ей там. Чак там е. Скачаш долу и го стреляш и... Оп! Аре бей! Моя! Убихме го. Окей. 8 минути и 12 секунди. Охо. Браво бе. Вече е ден. Не чувам ли кой? Той е там. Опа. Това видиш е много яко, нали? Ама най-яко. Опа! Оп! Те преди ме гониха цялата банда. 50. Бите са повече от 50. 100. Повече от 100 силно. Е, така трябва да се съберат всичките и те. Всичките ги прашна в гроба. В туалетата. Прасите в туалетата си навират главата. Това е гробници. Ще да ги изчавам, че не е скучно. Ето, направи така. И сега. Сега е по-зле. О, не. Бягай назад. Скачи. Скачи. Да, бе. Не, бавай. Сега ги убия всички. Аз ще ги убия всички. Скачи на високо и отзад ги стреля, така ще е яко. Аз. Не, няма. Не! Стига! Кой? Сега предполагам, че трябва... Че умирам. Тело, ако умре, спира видеото. Искаш ли? Спираме видеото, чули? То ще снима, виж. Да. Се скачвай горе. Това ще ги убия всички. Тело, виж колко билета имаш. Плюс 1, 119 билета. Оцени това. Не, няма. Ама си... О, не. О, май гъднес. О, май. Чунги. Убих всички. Може има още, ама просто не се гнес. Ето. Ма те падат от високото, не ги виждаш. 11 минути и нещо. Окей, бягам. От всички. Що се опитват мен да стрелят? Не, о. Не.
Чи ні? Просто не мордаш мене. Колко време играем? Два минути. Ти то не се вмеш. Не, бе! Записва. Още те записва. Ами тогава къде отиде? Те да знам да справи записването. Да. Спря ли го? Окей, вече.